През 2025 година някак много бързо покрай нас премина новината, че окончателно е решено. В Ямбол няма да има площадка за постоянно домуване на медицинския хеликоптер, както бе определено по наше настояване през 2019 година. Вместо това ще има в Сливен. Тогава много ямболи попитаха защо, но никой не им даде отговор. А истината е една. Виновен за това е единствено и само кмета Валентин Ревански. През 2012 година по мое предложение Общинския съвет с пълно мнозинство взе решение Община Ямбол да дари сградата на новата болница на държавата, а държавата да осигури финансирането за нейното завършване и оборудване, защото общината нямаше и никога не е имала толкова пари да я завърши сама. Тогава освен сградата бяха отредени и два терена за тази цел. Единият около самата сграда бе дарен на държавата заедно с нея и втори, предвиден допълнително да бъде дарен за същата цел, но след като започне ремонта на болницата. Този терен бе предвиден включително и за хеликоптерна площадка, която да обслужва болницата. Поради тази причина в общия устройствен план на града, изработен през 2016 година, той бе резервиран за здравни обекти. Моята визия тогава бе, че по този начин ще дадем допълнителна животоспасяваща сигурност на нашите съграждани, като осигурим сериозно стратегическо предимство в бъдещото развитие на болницата с площадка, каквато няма в нито един от големите градове около Ямбол. Никъде, нито в Сливен, нито в Бургас, нито в Стара Загора разполагат с такива терени непосредствено до болниците, на които да бъде изградена хеликоптерна площадка. Нашият кмет обаче, независимо че този терен бе отреден за здравни обекти, първо е променил предназначението му от такъв за здравни обекти в такъв за фотоволтаична електроцентрала, след което го е продал и там вече има частна фотоволтаична електроцентрала. И така, вместо до болницата да има постоянно хеликоптер на разположение, който да домува на тази площадка, сега хеликоптерът идва от Сливен и каца на стадиона. Това вече няколко пъти се е случвало. Но от болницата до стадиона пациента в критично за живота му състояние се транспортира с линейка в рамките на 10-15 минути и то през всичките дупки и всякакви други препятствия, докато стигне до там. За пациент в критично състояние обаче това може да е фатално. А можеше само да бъде преместен на едни стотина метра от сградата на болницата и да бъде качен в хеликоптера. И какво се оказа? Че за Ревански едни стотина хиляди лева, за колкото може би е продал терена, определен за такава хеликоптерна площадка, са далеч по-важни, отколкото един човешки живот, който може да бъде спасен, ако хеликоптер е на площадката до болницата. Но пък за сметка на това, плътно до болницата вече има изградена фотоволтаична електроцентрала, която според Ревански явно е по-важна за Ямбол. Ето така нашият кмет гарантира здравето на своите съграждани. Бъдете здрави!